Добро утро! Съм отново на кратка ваканция, този път сама. И така бях решила да се дам пауза, но буквално ми сърбеше езика да направя видео за Брайан Джонсън, който наскоро сподели, че е диагностициран с автоимунното заболяване гастрит. И много бих искала да споделя моето мнение, да си му кажа моите две стотинки по темата. Първо искам да кажа, че аз много симпатизирам на Брайан Джонсън, за разлика от всички други милионери. Той поне се опитва да помогне на обществото. Какви правила да спазва, за да живее един по-дълъг и здравословен живот. Така че аз лично го харесвам. Симпатичен мъж с добра физика. И ще споделя къде според мен греши той и екипа му. Така не знам дали знаете, но той спазва веган режим. На първо място бих искал да споделя, че на 21 години те го диагностицират с хипотироидизъм, така заболяване щавената жлеза. И той като веган, нали, минава на режим, който буквално започва деня с бобови храни, кръстоцветни зеленчуци. Всеки един го яде. При заболяване щитовидната жлеза тези храни трябва максимално да се ограничат. Така че тук не знам, защо са допуснали тази грешка неговия екип от диетолози, специалисти и така нататък. Така че на първо място той е веган и започва деня си рано сутринта с бобова храна, с кръстоцветни, и на обяд яде ядкова смес от различни ядки с плодов сок. Това е първата грешка, която според мен той е допуснал. Втората грешка е, че той не яде буквално никакви моноплодове. Така. Вижте аз какво ям вече не знам колко години наред, поне 27 години. Ям само плодове за закуска. Това е най-прекрасната храна, която трябва да се яде за закуска, за да се излекува като цяло целият организъм. Една проста стъпка, но много хора спазват и за малко, спират или въобще не спазват и там много грешат. Не е необходимо да имате някакъв фанатизиран веган, стриктен режим. Аз самата бях 15 години веган и осъзнах чрез моята дъщеря, че този режим не трябва да се спазва в дългосрочен план, особено за жени, които са раждали, които са кърмили, нали, като мен. Особено за жени след 40. Така че това е втората грешка. На трето място той приема стотици хапчета, нали, включително и колагенови пептиди. Защо нито един от неговите специалисти не е предложил на Брайан Джонсън да приема най-лечебното растение за стомаха и въобще като цяло за организма? Това е алоe вера. Той може да си позволи не само най-хубавото, примерно бутилирано алоe вера в света, но може дори и сам да си го прави от сурово растение, суров лист алоe вера. Това е най-лечебното растение, както за стомаха, така и за кожата ви. Така че там също мисля, че е една сериозна грешка относно добавките му. Така. Понеже аз си ги записвам нещата, да не пропусна нещо. На четвърто място той не се излага на никакво слънце, пази се. Слънцето е ключово за нашето здраве. Не говорим тук само за витамин D. Нали? Той е ключов за нашето здраве, така че той има един такъв доста блед вид, така малко тенче, няма да му се отрази зле на организма, според мен. Така. На пето място той живее под стриктен режим на хранене, спорт, терапия и така нататък. А къде е забавлението в живота? Просто къде е непринудеността? Къде така човек малко да си читне,
да си почувства, как да ви кажа, малко човек. И аз съм имала дълги периоди, нали, на веганство, на суровоядство и така нататък, но осъзнах, че за да си здрав и щастлив, не е необходимо да спазваш някакъв супер строг режим, защото може много бързо да изпаднете в фанатизъм, в само един сектор на живота, като пренебрегвате останалите аспекти на живота. За това говоря в моите книги. Първата ми книга "Моето изкуство да живее си обича", там говоря в кавички за пая на живота и как трябва да се балансира. Така. Така, на 6-то място, така, много важно, така, той прави периодично гладуване. Той закуската му примерно в 8 часа, както ви казах, бобовата кръстноцветна зеленчуци и смес. И на обяд е около 2 часа ядковата смес. В общи линии прави периодично гладуване, мисля, че 16 или 18 часа, ако не се лъжа, всеки ден. Обаче той не е правил истинско гладолечение. След като той вече има едно заболяване от 21 годишен, хипотироидизъм, нали? Той не е дал никакъв рестарт на своя организъм да го рестартира, така е много хубаво. Аз имам такава програма за гладолечение. Никога не е правил такова нещо. Разбирате ли? Никога не е правил. И там точно му е грешката. Нали? Поне веднъж в живота човек трябва да направи едно истинско гладолечение като хората. Като ще гарга, да е рошава. Аз съм на този принцип. Поне веднъж в живота го направете. Така да се излекувате от нещо наистина сериозно. Така. И на 7-мо място, нали, аз понеже направих цяла поредица за деинфлуенсване от пептидите, няма как да не спомена, че той също е експериментирал и с пептиди, инжектирал си пептиди GLP-1, нали, за известно време, както и ботокс в пениса. Така. И е установил, че тези пептиди не са за здрави хора, т.е. там се нарушава вече съня, психичното състояние, така че в дългосрочен план тези пептиди той е осъзнал, че действат отрицателно на организма. Така че това бяха моите топ 7 момента, които исках да отбележа в неговия случай. Няма да се очудя, ако това е направено с цел маркетинг и те след известно време да промотират някакво лекарство за лечение именно на гастрит. Така че това бяха моите 2 цента по темата за Брайан Джонсън и неговата диагноза гастрит. Благодаря за вниманието и до скоро!